хляб. На хляб. Хляб стоял на 10 дена в нашата квартира. Разрязваме далака, хипоталамусът. И той има доста приятен вид. Ау. Ако харесват приятелко сирене, това е. Това Има е, някакви работи по него, скачат. това е хляб да отбележим. Да. Ау. Че да си набрат някакъв. Значи хлябът, да кажа само, не е мухлясал. Той не е мухлясал. Ще паеш, брат. Чай ще го разрежим, да видим да има паечета вътре. Дали нещо ще изкочи. Дали има някакви начинки на зародиш. Дали има биология в него. Дали ще намерим някой малко ембрионче, дами и господа. Малко хлебче. Малко ме е гнус, но ще се справя. То е жълто. И брат, някакъв мъх има. Гледайте, наистина мъх само човек, пак тя. Ау, чак, гледай. Изкаша някакъв звезден прах. Там черничко, мама. Майко. Да бе, само той е черничко. Гадно ли мириш? Абе, не го помирса. Мирише на гъсно, бе. Бе, аз искам да прекратим аутопсията. Има изпарения тук. Закриваме нашите... Закриваме аутопсията. Учебен ден. Ние ще учим ден по биология и аутопсия, за да върши. Дами и господа, не правите това вкъщи. Това е продукт на нашето бързо.